Шести епизод. Франклин лъже. Франклин можеше да брои през 2 и да завърже обувките си. Можеше да вдигне цип и да закопчава копчета. Ала имаше и неща, които не умееше. И аз го мога. Добре, но не е нужно да духаш силно. Ето виж. Добра работа свършихме тази сутрин. Да отида ли да играя? Върви. Благодаря. Франклин, можеш ли така? Браво, Мечо. Гледай сега. Моя беше. Какво ще правим сега? Сетих се да се катерим. На басче ще се кача чак до върха. Гледайте. Вижте ме! Да можех и аз да се катеря. За мечките е лесно. Никой обаче не умее това. Не само мога да ги повалям, но мога и да строя мост с тях. Нали е чудесно? Наистина, но никой не може да скача като мен. Гледайте! Зайците скачат високо. А ти какво умееш? Да броя и да си връзвам обувките. Всички можем да броим. А ти дори не носиш обувки. Костенурките умеят ли нещо особено? Мухи. Ям мухи. Ужас! Но костенурките се хранят с това. Да ядеш мухи е гадно, а не особено. Изяждам 76 мухи. Толкова много? И мога да ги изям наведнъж. Лъжеш. Нека видим. Бих ви го показал, но нямам 76 мухи и... Нали не ни лъжеш, Франклин? Не. Време е за вечеря. До скоро. До утре, Франклин. Много си мълчалив днес. И едва опита храната. Наред ли е всичко? Аз просто... Кой ли идва толкова рано? Добро утро. Искам да говоря с Франклин. Ще му кажа. Но за малко. Още не е закусил. Франклин! Добро утро. Здравей. Исках само да знаеш да не хващаш 76 мухи. Така ли? Донесох ги. Чудесно. Казах на приятелите ни за... Сещаш се? И познай. Какво? Искат да видят номера ти. Не е ли страхотно? Да, наистина. Франклин? Отивам да закуся. Добре, но не дай да ядеш много. Да остане място за... Сещаш се? Не мога да изям 76 мухи наведнъж. Нито пък ние. Не ви се налага. Това да няма нещо общо с бобърка? Казах им, че мога да изям 76 мухи наведнъж. Ясно. И какво ще направиш?
Не знаю. Дали пък? Да. Здравей, Франклин. Очаквахме те. Защо носиш шал? За беда. Днес не мога да ям. Боли ме гърлото. От кога? Случва се. Когато се излекуваш, ще ни покажеш как изяждаш 76 мухи. Наведнъж. Да, разбира се. Измисли ли решение на проблема, Франклин? Вече не носиш ли червения шал? Не, прибрах го. Лъжите само влошават положението. Няма спор. А как ще постъпиш? Сетих се. Ще тренирам, докато успея да изям 76 мухи. Ще можеш, навярно. Мухи, пазете се! Идвам! Пазете се! Варда! Ни една. Край. Предавам се. Тренировките май не вървят добре. И безкрайно да тренирам, докато успея да хвана 76 мухи, ще устарея. И сега какво? Ще спра да играя с приятелите ми и няма да ми се налага да ям мухи. Би ли го направил? Направих го. Видяхте ли ме? Някой май е тъжен. Така е, като играя сам. Убедена съм, скъпи. И не решава проблема. Как ще постъпиш? Ще им кажа истината. Нима, ще го направиш ли? Така ще им покажеш нещо, което умееш. Здравейте, господине. Франклин ще играе ли с нас? И още как... Франклин? Радвам се, че си оздравял, Франклин. Побързай, че ще замиришат. Аз не мога. Пак ли гърлото? Не бях болен. Излагах ви, защото не мога да изям 76 мухи наведнъж. Бяхме почти сигурни. Да играем на гоненица. Но аз излагах. Не ми ли се сърдите? Не, то нали сме приятели? Пък и не всеки умее нещо особено. Всъщност, аз умея едно. Наистина е особено. По-добре, отколкото да ядеш мухи. А сега, някой иска ли корабийки? Корабийки ли? Любимите на Франклин. Летящи са.
Ще донеса и шоколадови. Благодарим. Май ще трябва сам да ги изям. Но не наведнъж.